Точно време за заря. Фойерверки Торнадо. За да запалите пиратка, изберете открита площадка или терен. Радиуса на опасна зона за пиратките е от 5 до 10 метра. Запалете пиратката чрез драсване в дръскалото на кибритена кутия, подобно на кибритена клечка, или чрез запалване фитила на изделието. Веднага следва споменяване, хвърлете пиратката на разстояние не по-малко от 5 до 10 метра от вас. Внимавайте при хвърляне пиратката да не попадне в близост до хора, животни, лесно запалими предмети или течности. Ако изделието не сработи, не се доближавайте до него по-рано от 15-20 минути. Дефектиралото пиротехническо изделие следва да потопите във вода за 48 часа, след което да утилизирате с битовите отпадъци. Бъдете внимателни и не допускайте следните често срещани грешки. Първо, след запалване не забавяйте хвърлянето на пиратката. Времето за изгаряне на закъснителя или фитила е от 5 до 8 секунди. Второ, запалвайте изделието само с сухи и чисти ръце. Залепване на изделието за ръката ви може да доведе до много сериозни наранявания. Трето, не пушете в близост до пиротехническо изделие. Не използвайте пиратките на закрито или при струпване на много хора на едно място. Четвърто, не допускайте лица, употребили алкохол, неадекватни или непълнолетни да запалят пиротехническо изделие. Пето, не разглобявайте дефектирало пиротехническо изделие. Това е много опасно. За вашата безопасност настоятелно ви молим внимателно да прочетете инструкциите за употреба, указани на опаковката, и строго да ги съблюдавате. Точно време за заря. От Фойерверки Торнадо. Магазин за фойерверки и пиротехника Торнадо. Студентски град, блок 55. Всеки ден от 9 до 9. Да празнуваме заедно с експлозия от красота.